Спайдър, успях да засека нов подводен вулкан. Но лошата новина е, че ние заседнахме в кратера, а той скоро ще избухне. Помощ! Кмет Гудуей, трябва да излезете от океана бързо. Има подводен вулкан и той ще изригне. Чикалета? Къде отиде? Аз ще взема чикалета, обещавам. Твърде опасно е. Трябва да излезете сега. Добре, разчитам на теб. Капитан Турбот, Франсуа, тук сме, за да ви измъкнем от вулкана. Получава се! Това сме! Райдър, вече можем сами. Отиди на безопасно място. Ай-ай, с ума прибери щипките. Аз съм тук, чикалета. Хванахте! Маршал, дръж се здраво. Този кесон ще изхвърчи. Трябва да действаме преди кесона да падне във водата. Готова, Скай? На Скай задачи и дай! Падане надолу значително се забави. Когато проблемът загърми, само излайте за помощ. Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър. Чудесно. Имаме спешен случай с сняг на Слънчевия остров. Сняг ли? На тропически остров? Да. Господин Портер и Алекс са в снежен капан. Да ги намерим и да ги свалим оттам. Робокуче, вземи снегохода на Еверест и право към острова. Страхотни снегоходки, дядо! На какво ще играем? На една игра, наречена Спусни се до плажа. Това е открито пространство. Без патрулът ще ни намери там. Супер! Ще съм пръв! Виж, дядо, аз карам ски! Внимателно, Алекс! Юби! Оле-ле! До скоро крокодилчо! Алекс, трябва да караме по-бавно! Не съм сигурен, че мога, но това е забавно! О-оу! Насочили сме се към скала! Приближаваш визиар! Райдър, виждам Алекс и господин Портер да се спускат. Но изглежда отиват право към ръба на голяма скала. Еверест, с снегохода направи голяма снежна пряспа при скалата. Бързо! Дадено! Голяма и пухкава! И съвсем на време! Алекс, господин Портер, добре ли сте? Това беше забавно! Да го направим пак! Да ви качим на въздушния патрулер! Там е топло! Това беше най-страхотният леден лагер на света! Благодарение на теб и без патрула, Райдър! За вас винаги! Когато ви сполети странно време, само излайте за помощ! Лори, какво странен голям побъркан свят? Братовчене, защо не ми каза, че сме в конкурс по стоене на едно място? Аз ще стоя мерно по-дълго от теб. Нямаме време за глупости, Франсуа. Аз бях позорно замразен. Позорно замразен? Обаждам се на... Без патрул. Маршал, към доковете да размразим капитан Турбот и Лоли. Готови или не, ще да дойде. Скай, след Харалд и замразяващия му лъч. Ясно, Райден. Най-накрая, могъщите кученца! Пригответе се за жегата! Много ти благодаря, могъщи маршал! Няма проблем! Райдър, пази се от замръзяващия лъч на Харалд! Еверест, да преборим леда с друг лед! Дайте да го направим! Замразяваш хората е лошо. О, ясно.
Време е да изляза от кметския си мобил. Парчето от метеора! Моите супер сили! Не! Благодаря ви, могъщи кученца, че стоплихте града и нашите сърца. Няма проблем. Ако ви стане студено, просто извайте за помощ. Дори не харесвам студа. Без патрул е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че се отзовахте бързо. Изчезват телефони из цял Адвенчър Бей. О, леле! Дали! И хората не могат да се обадят за помощ. Ето защо това е едно бързо полицейско спасяване. Чейз, трябваш ми ти, за да водиш отбора. Ще имаме нужда от всички вас, за да решим този случай. Добре, без патрул, поема контрол. Радвам се, че сте тук, без патрул. Поемаме случая, Кейти. Маршал, вземи стълбата и свали Кали долу. Слушам, шефе. Гаделичка, господин Портер, ще ни кажете ли какво стана тук? Играех разби и царевицата, когато чух кофите ми за буклук да падат. Затова отидох да ги вдигна и оставих телефона си тук. Може да има следи около тези кофи за буклук. Роки, ползвай скенера си и виж какво ще намериш. Скенер! Чейз, намерих някои следи. Те са много малки. Духовете оставят ли дири? Тези следи миришат като... Пъпеш! Следвайте миризмата! Това е енот! Танцуващ енот! Сега разбрах! Енотите търсят храна през нощта. Ето защо те посегнаха на пъпешите. Аз имам идея! Какъв е планът? Точно така, малък енот! Да танцуваме на разби и царевицата! Да, браво! Вие сте най-добрите! Благодаря ви! Благодаря, Райдър! Пак заповядайте! О, семейство Прилепи! Виж как малките приятелчета спят там горе! Заспивай, бебе Прилепче! Още не е време за ставане! Не е злато. Стара капачка на бутилка. Огнище! Може да има хора там долу. Трябва да ги предупредя. Злачище! Злачище! Какъв е този звук? Злачище! Леле, да изчезваме от тук. Хайде, Прилепи, излезте от пещерата! Свърши ли? Сега вече свърши! Всички, добре ли сте тук? Добре сме, чичотис! Ей, благодаря, че ни предупреди! Семейството Прилепи се заклещени в пещерата. Дръжте се, крилати приятели! Ще се обадим на Пес Патрул. Леле, това е двойно повече чакъл, отколкото очаквах. Не се бой, Прилепче. Ще освободим семейството ти. Еверест, знаеш какво да правиш. Клещи! Време е тази голяма скала да се махне. Благодаря, че спасихте Прилепите, Пес Патрул. Щом Прилепите имат нужда от нещо, просто излай за помощ. Да се престори, че пръста ми е щупен, беше най-добрата ми идея. Ха-ха! Наричайте ме кмет Бръмдинга! Кой бутон да натисна? Мейнард? Марджери до Райдър? Спокойно, госпожице Марджери. Ще спасим Мейнард. Чейз, продължи по пътеката и спри Хъмдингър с мрежата си. Мрежа! Ааа!
Моля те, не ме пръскай! Мрежата не успя. Кметът и скумпсът отиват към реката. Кученца, среща при реката. Имаме животни за спасяване. Направи барикада пред речния бряг. Скумпса! Вземи скумпса! Мейнард, ела при мен! Какво прави бутона? Чудесно хващане! Отлична работа, Зума! Добре шофираш, Мейнард! О, най-после на твърда земя! О, весел танц, весел танц! На това казвам бързо оздравяване! Ау! Райдър, кученца, много ви благодаря, че спасихте Мейнард. И че спасихте кмет Хъмдингър. Благодаря ви, пес патрул. Няма защо. Когато имате бръмчащ проблем, само излайте за помощ. Пес патрулът е готов за действие, Райдър, сър. Много сте бързи, кученца. Турбот и Франсуа са в джунглата. Умни! Опитаха да звъннат, но връзката е лоша. Затова трябва да ги открием. Скай, ползвай очилата и хеликоптера за въздушно търсене. Капитан Турбот каза, че са долу, така че може би ще се наложи да ги изровим. Рабъл, разчитаме на твоя багер. Пес патрул, поема контрол! Райдер, открих нещо. Следи от гуми, на север от базата ни са. Супер, значи най-вероятно са те. Идваме! Шт, ескуча, чуйте! Този звук чухме по телефона. Майче идва от древния храм. Странният звук доста ме тревожи. Хайде да ги намерим. Бързо. Май са от другата страна на стената. Но как ще минем през нея? Тази част тук прилича на врата. Ще използвам пеплото си, за да я отворя. О, ти ли си наистина, Райдър? Да, дръжте се. Почти сме там. Да, спасени сме! Да, влизаме! Добре, хайде, бутайте! Да, вътре сме! Спасени сме! Радвам се да ви видя! Това ли е страшният звук? Косматко? По-скоро харкатко. Той пада през покрива, а после започна да руши всичко в храма! Да ви измъкнем преди да се събуди. Не искаме да го оплашим. Благодаря, Пес Патрул, за епичното супер спасяване. Пак заповядай. Ако пак попаднете в стар храм с голяма маймуна, излайте за помощ. Добре дошли на състезанието за разпознаване на птици в Adventure Bay. Ще се промъквам безшумно до невероятни птици и ще ги снимам с камерата. Готови? На старт? Начало! Това е синигърче! Гнездо! Снимка на малките птичета ще бъде върхът! Трябва да изпратя останалите снимки на кмета Гудуей, за да спечеля състезанието. Ще се обадя на Пес Патрул! Заклещен съм тук горе, Пес Патрул! Ще те свалим и ще се върнеш в състезанието веднага. Добре, капитан Турбот, слизай надолу. Не мога да достигна стълбата. Аз ще ти помогна. Добре съм. Птицата е добре също. Гнездото! Ще се погрижим за него, капитане. Слизай долу. Роки, да намерим нещо, което да е гнездо за птичетата. Не хвърляй, а рециклирай! Спокойно, малки птиченца! Имам хубаво ново гнездо за вас! Добра работа, Роки! Да преместим гнездото на безопасно място! Ето там! Дръж се, Роки! Ето, малки птиченца! Дано да ви хареса!
Мисля, че така си Нигерчето ти казва благодаря. Сега поздравете спасителния екип на котенцата. Когато сте в беда, само изсъскайте за помощ. Този котешки екип. На Адвенчър Бей няма да му излишна помощ. Не се тревожи, Чейз. Без патрулът винаги ще бъде пръв в сърцата на всички хора. Няма да е така, когато котенцата ми ги зле поставят. Благодаря, Райдър. Във вътрешния ми двор валят останки от храна. Райдър, на покрива има коте, което хвърли остатъци. Едва ли е възможно това да е коте? Знаех си! Кмет Хъмдингър, вие сте нагласили фалшивите спасявания, нали? Котенца, да тръгваме! Чао, чао! Къш, къш! А, не, не виждам нищо! О, досадни чайки! Кмет Хъмдингър, добре ли сте? Котенца, помогнете! Аз съскам за помощ! Не мисля, че те са на разположение. Скай, трябва ни спасителният ти колон. Заемам се! Благодаря, Пес Патрул, че спасихте мен и котешкия ми екип. Няма защо, Кмет Хъмдингър. Когато сте в беда, само изсъскайте за помощ. Ако това не помогне, просто излайте за помощ. Много смешно! О, дистанционното управление е невъзможно за разбиране. Не, не, не искам това чудовище на танцеманци. Искам да ходи до Фоги Ботън. О-оу, ето ги и пас. Гигантозавърът е толкова огромен. Напъде да щупи нещо. А, спри да танцуваш. По-добре се пазете, Кмет Гудуей. Изглежда, че гигантозавър ще изстреля още една отмена топка. Чух, писъци, какво има? Огромен гущер ли? Оле-ле! Чекалета! Перфектно изпечени. Скай, сега намери гигантозавър. Крила! Райдър, намери гигантозавър! Къде е той? Близо до базата! Без патрул към базата! Бързо! Сега да спасим Чикалета! Прозорци свалени! Стой спокойно, Чикалета! Бързай, Маршал! Ще избухне! Чикалета! Скачай! Сега се насочва към нас! Това не е безопасно! Всички да се тръпнат назад! Мъркотче горе! Пускам вода! Сега! Наточи наляво! Наляво! Това е! Закриш го така! Маршал, кученца, ние спряхме работа! Супер! Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Гудуей са отнесени в морето на надуваем лебед. Трябва да ги намерим и да ги върнем невредими на брега. За тази мисия ще ми трябва... Зума! Да се гмуркаме! Добре! Без патрул поема контрол! Здравейте, Кмет Гудуей! Изглежда, че вие имате компания. Всъщност не сме ги канили. Ще закачим въже за лебеда и ще ви изтеглим на брега. Воу, воу, воу! Внимавай, приятел! Е, това беше наистина много странно. Може би сме ги оплашили. Добре, птици! Местият надуваемия сал далеч от нас. И е люкмет. Мисля, че един лебед проби дупка в сала. Райдър, салът е спукан. Какво ще правим, Райдър? Ако скоро не изтеглим този сал до плажа, той ще потъне. Потъне? Сума, това е чудесна идея. Внимание, Роки, Рабъл и Маршал. Трябва ни плаваща платформа и голям камък да я потопим. Заемаме се, Райдър.
Скай, Маршал, вие сте! Вряк, вряк, вряк! Вряк, вряк, вряк! Така говорят птиците! Почакай! Почакай! Сега! О, леле! Ей, приятели! Летете навред! Пляскайте с криле! Вряк, вряк, кряк! Какво казвате вие? Е, определено беше вълнуващ ден! Благодаря, Райдър! Благодаря, кученца! Радваме се да помогнем! Запомнете, ако сте отнесени в морето на надуваем лебед, извикайте за помощ! Погледнете, аз съм викинг! Не мога да виждам! О, не! Вижте какъв хаос! Да го оправим, мини патрул! Хей, къде е костенурката? О, ето я там! Костенурке, спри! Хайде, отбор! Костенурката е бързичка! Не искаме да я изпуснем! Мини патрул, поема контрол! Убеден съм, че костенурката трябва да е някъде! Там! А? Не е костенурката, а купата от музея! Не знаех, че ходи! О, било е малко мишленце! Значи костенурката е още в музея! А на къде е музеят? Алекс! Алекс! О, време е да извикам Пес Патрул! Виждаш ли нещо, Чейз? Още не, Райдър! Опитай с фенерчето! Може Алекс да го види! Фенерче! Алекс! Алекс! Приятели, някой май ни издирва! Мисля, че е Пес Патрул! Ние сме тук! Чейз, освети нататък! О, не могат да ни видят, но ще видят ето това! Ето тук сме! Това е Алекс! Открихме ги! Да тръгваме! Съжалявам, че излязох така, Райдър! Обещавам никога да не излизам самичък нощем вече! Bevetésre készen állunk, Райдър, урам! A rázógép elszabadult, és majdnem kidöntötte a silót. Helyre kell hoznunk, és meg kell állítani a gépet. Ehhez a bevetéshez kell... Rubble! Rubble, sebes, mint a villám! És Chase! Chase, segít, ahol tud! Jól van! A mancsőrjárat bevetésre kész! Köszi, Ryder! Micsoda megkönnyebbülés! De a rázógép sajnos elszabadult, arra felé ment. Meg kell állítanunk! Gyerünk, kutyik! Ajjaj! Ryder, Alex a rázógépen van! Ne félj, megmentjük! Sky, Marshall, a rázógép felétek tart! Vettük! Rendben! Szia, Sky! Kapaszkodj! Felhúzlak! Juhú! Repülni is tud! Jó lenne egy ilyen a szülinapi zsúramra! Szép munka, Sky! Marshall, ki kell szedni onnan Alexet! Létra! Más le, Alex! Jó vagyunk! Marshall, kapcsold ki a gépet! És most eresz le, Sky! Kösz, hogy megmentettétek Alexet! Ha bármikor rázós a helyzet, csak hívjatok és jövünk! Здравейте, графе! Как са нещата в Баркингбърг? Един щит беше откраднат. Щит с карта до казана на дрямката. Казанът на... Дрямката? Създава магическа мъгла, която приспива хората. Добре, идваме веднага! Ха-ха-ха!
Ели! Принцесата и графа също са заспали. Не може да влезем в града. Ако се натъкнем на такъв облак, той най-вероятно ще ни приспи. Райдър, казанът е на покрив до Биг Бенджи, близо до часовниковата кула. Маршал, Роки, спрете мъглата. Дадено! Остави на нас! Ако имахме голям будилник да събудим всички... Рабъл, това е чудесна идея. Чейз, качи се до часовниковата кула. Ще накараме Биг Бенджи да звънне по твоя мегафон. Ще бъде най-силният будилник на света. Но как ще звънне? Стрелките не показват 12. Ще използваме магнита да преместим стрелките на часовника на 12. Но как ще качим магнита толкова високо? Ще го катапултираш. Драконов мегафон! На позиция съм, Райдер! Оф! Катапулт! И стрел! Благодаря, сър Райдер, и на вас, рицари спасители. Вие за пореден път спасихте Баркингбърг. Добре дошъл в Адвенчър Бей, Оскар. Аз трябва да тръгвам. Довиждане! Трябва да се погрижим за този щраус. Жаден ли си? Водно оръдие! Изглеждаше по-спокоен, когато кълвеше колата, опитвайки да стигне до чикалета. А може би се опитвал да стигне до играчката си. О, мислиш ли, че приятелят му му липсва? Хайде да разберем. Здравей, Оскар, последвай ме! Добре ли си, Маршал? Да, добре съм. Но тази езда толкова друсаше, че май някои от петната ми изпаднаха. О, вижте! Понитата посрещат Оскар в семейството! Перчето ни най-после е у дома. Благодаря, Пес Патрул! Няма защо. Когато имате проблем, просто... За помощ! Супер! Предстои ни дино спасяване! Птеродактил на име Маверик е паднал на скалите и сега крилото му е притиснато под камъни. Горкичкият! За мисията ще ми трябва Рекс! Да го дино направим! И Чейз! Чейз поема с чест! Чудесно! Пес Патрул поема контрол! Точно на време сте! Добре, Рекс! Знаеш какво да правиш! Дино щитка! Чудесна работа, Рекс! Чейз, твой ред е! Въжена линия! Въжената линия изглежда добре! Коланът за въжената линия идва веднага! Ти си пръв. Ще съм плътно за теб. Браво на теб, Маверик! Крилото му изглежда наранено. Мама ще помогне. Тя лекува всичко. От перки до крила. Крилото му се нуждае от подкрепа, докато заздравее. Сигурна съм, че някъде тук имам шина. Ха! Намерих я! Може ли малко помощ, Роки? Аз съм точно тук, че доктор Турбот. Получи се! Ето! Ето!
изглежда Маверик си върна своята самоувереност. Благодаря за сензационното спасяване, Пес Патрул. Когато птеродактилът ви е в беда, само излайте за помощ. Рицари спасители, готови за действие, Райдър сър? Клоу и летящия му дракон идват към нас и трябва да опитаме да ги държим далеч от замъка. Но, Райдър, как ще успеем да спрем летящ огнедишещ дракон? С вашите нови рицарски автомобили! Ела! За тази мисия ми трябва Маршал. Използвай водния маркуч, за да гасиш всеки пожар, който дракона запали. Аз рицарят поемам с плам, ред да създам. Добре! Рицарите поемат контрол! Сега да направим дупка в моста и да штурмуваме замъка! Какво? Най-добре спри водата, сър подгизнал! Никога! И съм сър Маршал! Аз съм рицар-спасител! Спаркс, към небето! Ау, ау, ау! Кей, слизай ми от дракона! Не си тръгвам преди да взема драконовия зъб! Спаркс, полети наобратно! Чейз, сега! Дракон мрежа! Добре съм, но магическият драконов зъб е щупен. Маршал, това е хубаво. Сега Клоу няма да контролира дракона. Погледни! Спаркс, чакай! От името на Баркинг Бърк, благодаря на всички, че спасихте кралството. Когато някой дракон прекали с огъня, само извикайте за помощ. Добре дошли на състезанието по Уиндсърфинг в Адвенчър Бей. А победителят получава този страхотен трофей по местата. Готови? Старт! Уоу! Появи се вятър, но може би е твърде силен. Внимавай! Добре! Ето това вече ми харесва! Стой до мен, чикалета! Пази се! Да! Този странен, супер силен вятър се появи от нищото. Чудя се, какво ли се случва там? Хей! Леле, ще им помогнем. Няма силен вятър, няма малко кученце. Зума! Колко се радвам да те видя! Здравей, Кейти! Дръж се здраво и аз ще ти помогна! Пояс! Благодаря ти, Зума! Пес Патрул! О, слава богу, че сте тук! Здравейте, кмете! Ще ви помогнем! Дръжте се здраво, кмет Гудуей! Райдър Роки! Благодаря ви, че спасихте мен и малкото ми пиле миле! Погледнете ме! Сърфирам на покрива! Супер! Дръж! Задръж! Сега! О, не! Хванахте! Страхотно! Ти си невероятна, Скай! Това е най-странният вятър, който някога съм виждал. Питам се, откъде ли идва? Мото кученца готови за действие, Райдър сър, с изключение на Чейз. За това ви извиках. Да открием изчезнали от екипа. Ще го намерим. Райдър, да помогна ли? Разбира се, Лайоткет. Ще ни трябват твоите супер мото умения, за да претърсим тесните пътеки в каньона. Благодаря, Райдър! Добре! Без патрул поема контрол! Добре ли са всички? Ти ни докара тук, сега ни измъкни! Щях, ако може, но ми трябват останалите мото кученца. Апчу! Апчу! Чух още едно! Като че ли дойде от ето там? Аф! Готай! Wildcat! По-добре да стоим
стоя надалеч. Не искам да кихаш заради мен. Вината не е твоя, Wildcat. С теб винаги ще бъдем приятели. Тези кученца се имат за велики. Но ако си направим такива супер машини, ще се спасяваме сами и ще правим куп мотобели. Гледайте! Помощ! Чейз, ти спаси пилота. Wildcat, а ти спаси джета. Веднага, Райдър! Мяу! Автопилот! Мрежа! Отлична екипна работа! Време е да направим нещо за кихането ти. Хей, ти не кихаш! Добави хипоалергенен филтър, който може да блокира алергията към котки на Чейз. Благодаря, Райдър! Когато кихането ти причинява проблеми, само кихни за помощ! Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Бандата Джаф-Джаф е изгонила Хмета от пещерата! И той виси на скалата? Точно така, Рохи! За тази мисия назначавам... Маршал! Поемам план! Мотостил! И Рабъл! Рабъл няма моторевен! Добре! Без патрул поема контрол! Тук сме Хмет Хъмдингър! Маршал, помогни му! Рабъл, смен към скалата! Спокойно, Кмет Хъмдингър, и ще ви сваля успешно. О, вижте тази бъркотия! А, и са взели котенцата ми! Ще върнем котенцата? Дива котка, ела бързо в Фоги Ботъм! Ей! Готов съм за штурен от превара! Леле, наистина е бърз! Да, да тръгваме! Хванахме ви! Достатъчно с пакостите вече! Къде са котенцата? Там долу! Ще се справим! Чейз, Роки! Чейз, приемаш чест! Зелено и стар! Готов съм, Райдър! Бъжи на линия! Мога да гледам! Откачване! Роки, специална доставка! Ако котенцата ви изчезнат, излайте за помощ! Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Рабъл е попаднал на чужда планета и май се е заклещил! За тази космическа мисия ще ми трябва Чейз! Чейз е готов за космоса! Супер! Ще ми трябва и Роки! Зелено и стар! Добре! Пейс патрул поема контрол! Здрасти, Райдър. Рабъл изглежда добре, но той издава странни звуци. Ще се оправи, щом се прибере. Оу! О-оу! Май лапата ти е затисната. Клещи! Мрежа! Качай, Рабъл! Райдър, кученца, помощ! Хей, виж, ето го Рабъл! А? Но ако Рабъл е там долу, тогава... ти не си Рабъл. Той не е Рабъл! Това е извънземен Рабъл! Рабъл има двойник! Приятели, дано ме чувате, защото имам нужда от помощ! Явно Рабъл още е там долу! Трябва да го спасим! Бързо! Скай! Роки, Чейз, Зума, всички сте тук и сме готови да помогнем. Мрежа! Скачай, приятел! Уху! Браво! Браво!
Благодаря ви! Този вятър е супер свистящ! Радвам се, че ще бъдем вътре тази вечер! Здравей, фермер Ал! Райдер, имам проблем с паникьосано прасе! Грамотевица изплаши Корни и той избяга! Ние ще ти помогнем! Корни! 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 Ето там! Райдер, виждам Корни в каньона! Да вървим! Ето го там! Ще стоя наблизо, ако ви трябва помощ! Чейз, да се спуснем долу! Вакуумни обувки! Спокойно, Корни! Ще те измъкнем след две махвания на опашката! Добре, да се прибираме! Твърде страхлив, за да го носим! Скай, спусни ремъка си! Хванах го! Спокойно, Корни! Скоро ще се върнеш при фермер Ал! Отнеси го обратно, Скай! Оттегляме обратно! Райдер, тези молнии са точно над Адвенчър Бей! Скай, не искам да летиш близо до бурята! Мини по другия път над планините и залива! Добре, Корни! Ще ни отнеме малко повече време, но ще те върнем у дома! Скоро ще сме вкъщи, Корни! Ако успея да намеря фермата! Страхотно! Корни, главите! Това! Крави ли са? Да, те осветяват пътя! А, ето го моето момче, Корни! Радвам се, че сте добре! Благодаря, че върнахте, Корни! Благодаря на всички ви! Няма проблем, фермер Ал. Ако пак ти потрябваме, само за помощ. И така, това е спасителния лагер на Пес Патрул. Еха! Скай има наистина невероятни неща! Едва ли ще възрази да пробвам това? Уф, уф, крила! Мега тотално екстремно! Почитателите ми трябва да го видят! Погледнете ферова на каскадите! Дръзкият Дани е високо в небето! Уау! О, не е толкова лесно, колкото мисле! Помощ! Помощ! О, колко хубаво! Денят е чуден за летене! Летецът е Дани! Ще каже на Райдър! Да бях взел от Скай уроци по летене, преди да си сложа раницата й! Къш, махни се! Не знам как се управлява това! Защо не правиш гнездо или нещо от сорта? Вижте, ето го Дани! Сякаш се опитва да се отърве от орела! Чейз, приготви мрежата! Напълно съм готов, Райдер! Влизайки в облака, се измъкнах от орела! О, не! Приближава се! Чейз, мрежата! Уу, мрежа! Уу, и ето така завърши поредното приключение на дръзкия Дани! Извинявай, че взех крилата ти без да попитам, Скай! Те беше твърде дръзко! Ха, дори за мен! Няма проблем, Дани. Радвам се, че си невредим. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър сър! Дансинга на господин Уингнат излетя твърде нависоко и ние трябва да помогнем на всички да слязат. И тъй като имаме много танцори, ще имам нужда от всички вас. Займам да го направим! Да, Дино! Добре! Пес Патрул поема контрол! Трябва да поддържаме баланс, приятели! Дръжте се! Идваме на помощ! Няма проблем, Люк! И аз имам няколко добри движения! А, това не беше една от тях! Тъй като съм сигурен, че съм спечелил, ще взема трофея си сега! Съжалявам! Връчването на трофея е чак в края на концерта, кмет Хандингър! Е, ти си имаш свой график, аз имам... мой! Ео! Хей, мисля, че го поправи. О, Райдър, какво става? Дистанционното се счупи и нямаме контрол. Но сега се насочваме към залива. Роб,
Хубаво куче, мини над дансинга и спусни въжета с куки. Закачете куките за платформата. Роки, спри двигателите. Ясно. Изключени. Да. Трофеято отива при Пес Патрул. Те показаха най-добрите движения на и извън дансинга. Благодаря, че ни спасихте. Няма проблем. Когато дансингът ви иска да щуре, само извикайте за помощ. Този мотор е страхотен. Бръм, бръм. Бръм, бръм, бръм. Ракетният ми мотор! Няма го! По-добре да се обадя на Пес Патрул! Всичко ще бъде супер, приятели! Мисля... Кръщте се всички! Терин, Тони, Екс, на помощ! Внимавай, Дани! Спокойно! Аз съм Терин, Дани, Екс! Чейз, спри количката с мрежата си! Мрежа! Отлично, Чейз! А сега да спрем Алекс. Ще доведа помощ. Сума, докарай подводницата си до подножието на хълма. Бързо! Веднага се займам, Райдър, сър! Право напред! Не се тревожи, малкият. Заемам се! Това е толкова яко! Страхотно! Благодаря, че ни помогна, Райдър. Няма защо, Алекс. Пес Патрула призови да те измъкне от беди. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че се отзовахте! Котенце на кмет Хъмдингър е на дърво! Е, поне мисля, че е котенце. Както и да е, ние трябва да го свалим. За тази мисия ще ми трябва Маршал. Искам със стълбата си да стигнеш до котенцето. Готов съм за ръв-ръв спасяване! Добре! Пес Патрул поема контрол! Бързо, Пес Патрул! Красавецът ми още е там горе! Спокойно, кмет Хъмдингър! Аз и кученцата ще сп... Това мустаците ви ли са? Разбира се, че са мустаците ми! Ти какво мислеше? А? Всичко е наред, кмете! Заемаме се! Еха, Алекс! По-добри са дори от истински! А? Трябва сам да спася мустаците си! Този път няма да избягате от мен! О, гадост! Не мога да засуча тези рисувани мустаци! Кмет Хъмдингър, чакайте! Най-после! Нищо не може да ме спре да върна моите красавци където и ме... Хайде! Не сам! Вие успяхте? Добре сте. Така е, но мустаците ми още са вътре. Няма да се предаваме, Роки. Дадено. Та-да! Моите мустаци! О, толкова много ми липсвахте! Кмет Гудуей? Райдър, ключът за града бе откраднат! Кмете, кмете, искам да съобщя за кражба на пай. Хулигани ограбиха плажа. И музея. Райдър, какво ще правим? Кмет Гудуей, с другите свидетели можете ли да опишете возилата? Изглеждаха точно като без мобилите ви. Но ще разберем какво става. Няма изчезнал ключ, няма малко кученце.
Мисията ни е да разпознаем и спрем за подозрения. Сигурно крадците са влезли с ключа и са отнесли плячката с возилата. Значи, който е взел ключа, трябва да комуникира с крадеца на возилата ни. Да опитаме да ги подслушаме. Авой, пиратомобили! Чакайте ме на тайното място извън града! Това е пиратът Сид. Насам! Още можем да се измъкнем! Ти само ще ни забавиш, раче! Все още имам това! Аз ще се завърна и следващият път ще открадна всичко! Сума, спри ги! Къде отиде ключът? Благодаря, Райдър! Благодаря, кученца! Няма защо! И помнете, когато пирати се опитат да плечкосват, само излайте за помощ! Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Стил чейс! Оскар е изчезнал от ранчото на Уигнат! Горкият Оскар! Да открием возило, направено от вектори, което фермер Юми е видяла! Ето защо това е мисия за екстремно спасяване. Чейс поема екстремното спасяване с чест. Добре, без патрул поема контрол. Чейс, това ли е бектомобила? Кабинка горе! Сигурно е този, който фермер Юми е видяла. Скай, опитай се да видиш кой управлява това нещо. 10-4. Приближавам се. Очила! Изглежда, че Щраус откара копчината с вектори. Трябва да е Оскар. Уигнат ще се зарадва, че сме го намерили. Трябва да спрем возилото и да измъкнем Оскар преди да се е блъснал в нещо. Прав си, Райдър. Скай, на къде отива Оскар? Отправя се към града. Ако това чудовище от вектори продължи, ще излети право в залива заедно с Оскар. Зума, спри Оскар със скейтборда си. Скейтборд! Лекта с шипове! Безопасно. За тази мисия назначавам Скай. Искам да използваш летящия си мотор и да проследиш кмет Гудуей. На мото Скай, задача и дай! Добре, без патрул, поема контрол! Сега вече в клуба ли съм? Никой не влиза в тази банда без да премине през кълбото от стомана. Бадуей, просто влез в топката и ни покажи колко си лоша. Добре. Чикалета, готова ли си за кълбото? Райдър, кметът кара мотоциклет в огромна стоманена топка. Ще ни трябват всички кученца, за да спрем кълбото. Идваме веднага, Райдър. Слопата да си направи кълмето там. Рабъл, няма мотор равен. Успяхме!
Добре ли сте, кмет Гудуей? Да, благодаря. Чикалета започна да се замайва там. О, Райдър, не мога да се отблагодаря на теб, мотокученцата и дивата котка, че спасихте мен и Чикалета от онова колело от стомана. Няма проблем, кмете, щом сте близка с бандата Джав-Джав. Само излайте за помощ. Кмет Хъмдингър заби кораба в айсберг. Заедно ще го поправим преди да потъне, а после всички ще отплават към дома. Помощ! За тази мисия ще ми трябва Роки. Зелено и стар! И ми Еверест. Сняг и лед, Еверест е напред! Добре! Бейс Патрул поема контрол. Добре, да изтеглим кораба. Добре, Еверест, нека да свържим Бейс Патрулера с кораба. Право на теб, Еверест, да го издърпаме. Добре, робокуче! Ура! Корпусът ще бъде много по-стабилен, след като приключим. Супер! Кмет Хъмдингър ще прибере всички в Адвенчър Бей. Чакай, къде е кмет Хъмдингър? Щом стана дума? Пещера! Там вътре ме чака съндъче! Спри, кмет Хъмдингър! Полека! Предизвикваш лавина! О, бях толкова близо! Ама че късмет! Така, вече съм готов! Сега може да отплавате! Райдър, благодаря ти, че не ни остави на студа! Няма проблем! Попаднеш ли в беда, излай за помощ! Вижте! Чудовище! Велика природа и чуден свят! Какво е това? Не е от видовете, които съм виждал досега! Време е да се изпаряваме, Дани! Аз съм Деринг Дани Екс! Да видиш истинско чудовище? Ще е много екстремно! Екстремно плашещо! Да се спасяваме! Иска ми се лифтът да беше по-бърз! Аз ще го оправя! Много бързо и след това се щупи. Поне тук горе сме далече от онова планинско чудовище. Планинско чудовище? Беше високо и зелено и тръгна към гората. Ще се обадя на Бейс Патрул. Стълба! Хей, Алекс, ти си прав. Добре. Внимавай, Алекс, не... Добре сме. Благодаря, Райдър. Надявам се да намериш чудовището скоро. Еверест, откри ли нещо в гората? Райдър, открих чудовището. Това е кметът Гудуей. Покрита се зелена кал, но тя е върху излязъл от контрол сноуборд и се движи обратно. Надолу по хълма, дръжте се, кмет Гудуей. Ще ви помогнем. Кмете Гудуей, добре ли сте? Вече да. Благодарение на теб, Еверест. Благодаря, Бейс Патрул. Пак заповядайте, кмет Гудуей. Щом видите страшни чудовища, просто... За помощ. Тестото за пица прилита. Пица пай, хващай. Сега и малко сос. И много сирене, ако обичате. Готова за печене. Гореща пица идва назам. Мирише на уникална пица. Може само да си взема едно парче. Не можем да ядем тези пици. Ще направим най-високата пица кула в света. За снимка в книгата с рекорди. Виждате ли? Кула от пица? Аз ще спечеля този трофей, нали, котета? Толкова съм развълнувана.
Съдята ще е тук всеки миг и ще е във възторг, като види нашата кула от пица. Някой да не каза пица! Като най-високата и невероятна кула от пица в света... Мислех, че ние ще разбием рекордите и ще спечелим трофея. Така ще е! Рекордът ще принадлежи на Adventure Bay. Не разчитай на това, кмет Гудуей, защото Фогибота ме тук да победи! Освободете пътя за кулата от пица на Adventure Bay! Здравей! Лаза седна! Сега се движа! Райдър, помогни на съдията! Уау, не ми харесва това! Някой да помогне! Скай, използвай хамута си и пренеси съдията! Ето това беше рекордно спасяване! Готово! И това е най-високата кула от пици в света! Да! Да! Направете цилиндъра ми по-висок! Това е най-голямата и най-висока шапка! Кмет Хъмдингър, спрете това незабавно! Ха! Щом ти можеш да имаш статуя на пиле, аз пак мога да имам уникална скулптура на най-великия кмет на света! Мен! Обаждам се на Райдър! Колко много камък е изсечен от това скално лице. Ръбъл е прав, тази скала не е стабилна. Глупости! Почакай малко! Защо ушите на статуята ми са остри като котешки уши? Както и да е, ще я довърша сам. Никога не карай коте да свърши работата на кмета. Имам някакво лошо предчувствие за това. Аз също викам подкрепление. Маршал, Чейз, Зума, Роки... Трябва ни помощта ви. Аха! Сега ушите ти са идеални като моите. Готово! О, не! Насочи се право към Adventure Bay! Точи избягалата скала към залива. Намери ми пътека до пристана. Улица Waterway е чиста! Дръж се здраво, кмете, ще те измъкна! Толкова работа! Никой няма да я види, освен рибките! Благодаря, че се отзовахте. Ао, Юми и Бетина са отивали към вкъщи и са заседнали на върха на подвижния мост, а сега той е повреден. Чейз, ползвай лебедката, за да ги пазиш да не паднат в реката. Маршал, ползвай стълбата си и я закачи за пикапа на фермерал. И Роки, ползвай инструментите си, за да поправиш моста. Без патрул, поема контрол! Това беше бързо, Роки. Този механизъм е с точния размер. Но няма правилния брой зъбци. Изглежда добре. Чейз, затегни лебедката. Точен размер, точен брой зъбци. Отвертка. Още колко остана, Роки? Трябват ми още няколко минутки. Обаждам се за помощ. Скай, трябва да пренесеш Бетина. На Скай, задача и дай. Чейз, мрежата омекоти падането на Бетина. Но тя се приземява от другата страна на моста. Роки, ти поддържай лебедката. Чейз, ние с теб сме с АТВ-то. Внимавай, Райдър! Все още има разстояние между моста. Роки, помогни на фермерал, като прибираш лебедката със спускането на моста. Разбира се, Райдър! Благодаря, че ни свалихте от този мост, без патрул. Няма проблем.
когато сте в беда само. Му, за помощ! Става доста тъмно. По-добре да включа фара. Чудя се, какво друго може? Това е толкова екстремно! Чудя се дали мога да задържа светлината върху тях като прожектор. Да! Сега просто ще задам светлината на пълна мощност и ще е достатъчно ярка за... най-страхотната и невероятна каскада на живо! О-оу! Този голям кораб няма да може да види острова! О, не! Вратата е заключена, аз оставих ключовете вътре! Трябва да се обадя на PS Patrol! Вратата е здраво заключена! Чейз, използвай стеноходките да се качиш горе и влезеш през прозореца! Стеноходки! Бих могъл да правя страхотни номера с тези обувки! Зума, как върви? Много е тъмно тук! Не мисля, че капитанът ме чува или не вижда. Стой на разстояние, Зума. Пазя се, Райдър, и ще опитам да се свържа с капитана. Вътре съм, Райдър. Ей, сега слизам. Крушката е изгоряла. Трябва ни нова. Новата крушка идва, ей, сега. Трябва да сме бързи. Корабът ще се разбие в брега. Райдър, корабът е спасен! Браво! Гледайте целите епизоди на PES Patrol по Nickelodeon.